Обединените арабски емирства и Южна Корея подписват пакт за двустранна търговия. Израелските танкове достигнаха центъра на Рафах. Европейските акции поевтиняха. Вие сте с Bloomberg Терминал. Ето ги и подробностите. Обединените арабски емирства и Южна Корея подписват пакт, насочен към засилване на двустранната търговия. С това четвъртата по големина икономика в Азия се присъединява към нарастващия списък от държави, които сключват търговски сделки с богатата държава от Персийския залив. Подписаният пакт, известен като Всеобхватно споразумение за икономическо партньорство, е част от усилията на арабската страна да увеличи външната си търговия, която не е свързана с петрол до над 1 трилион долара до края на десетилетието. Тя вече е сключила подобни споразумения с държави като Индия, Индонезия, Турция, Украина. Миналата година общата търговия на Обединените арабски емирства с непетролни продукти достига исторически връх от над 700 милиарда долара. Чрез това историческо споразумение ние потвърждаваме ангажимента си да насърчаваме среда, благоприятна за търговия, инвестиции и иновации и да използваме силата на търговията за насърчаване на сигурността и просперитета, се казва в изявлението на лидера на Обединените арабски емирства. Споразумението има за цел да облегчи или премахне митата за енергия и здравеопазване, да ускори преките чуждестранни инвестиции между двете страни, както и да привлече таланти и насърчи предприемачеството. Търговията с непетролни продукти между двете страни е достигнала рекордните 5,3 милиарда долара през миналата година. Обединените арабски емирства са се превърнали във втория по големина търговски партньор на Южна Корея в арабския свят и представляват 20% от търговията с региона. Израелските танкове достигнаха центъра на Рафах. Знак, че военните може би се приближават към целта си да поемат пълен контрол над южния град в Газа. Жителите съобщават за сблъсъци между израелските сили и силите на Хамас в центъра на града във вторник, което предполага, че войските са напреднали отвъд първоначалното си навлизане в покрайнините. Израелски военен служител заяви, че танковете се използват като част от това, което той нарече ограничен и прецизен набор от операции. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху отдавна заявява, че страната трябва да започне сухопътна инвазия в Рафах, за да издири хилядите бойци и някои лидери на Хамас, както и някои заложници. Планът предизвика международно осъждане, включително от страна на САЩ, дори след като Израел настоя, че първо ще позволи на цивилните да напуснат. Съединените щати и други съюзници се опасяват от масови жертви и настояват Израел да отмени или рязко да ограничи плановете си за нападение. Според ООН, около 1 милион цивилни са избягали от Рафах, тъй като са потърсили убежище там по време на боевете в други части на Газа. Опустошенията означават, че местата, където могат да отидат, са ограничени. Това положение стана ясно в неделя, когато израелски въздушен удар уби около 45 палестинци в палатков лагер северо-западно от града. Междувременно Белия дом заяви, че израелската атака в Рафах не пресича червената линия и въпреки, че е била опустошителна, няма да накара президента Джо Байден да замрази допълнителни доставки на оръжие за страната. В резултат на този удар в неделя не мога да говоря за промени в политиката, заяви говорителят на Съвета за национална сигурност на Белия дом Джон Кърби. Бенямин Нетаняху няма друг избор, освен да доведе военната си операция до край. Само смяна на политическата обстановка би довела до прекратяване на конфликта, но няма изглед това да се случи. Това коментира в предаването Бизнес Старт журналистът Христо Петров. Нетаняху няма друг изход, освен да доведе тази операция, както обеща на своя народ и на международната общност, до победен край за Израел. Всеки един друг ход за прекратяване или изтегляне на израелската армия от ивицата Газа, за него ще бъде загуба. Така че на този фон ние може да очакваме и евентуално промяна може да настъпи, ако не участва Нетаняху, ако има промени, вътрешно политически промени в самия Израел, за което към момента няма индикация. И тук искам да подчертая, че подкрепата, на която сме свидетели на Израел,
и тази вълна в Съединените американски щати, където от 45 щата университетите, младежите излязаха в подкрепа, преподавателите, които много добре знаят, че частното образование в Съединените щати, големите университети, като Колумбийския университет, например, имат много сериозни спонсори, бизнесмени, които са свързани с Израел и които не остават безучастни в тази активност, която е много показателна. Германия и Франция се споразумяха да постигнат бърз напредък в задълбочаването на капиталовите пазари на Европейския съюз. Целта на споразумението е да се стимулират инвестициите в блока след години на дискусии, заяви френският президент Еманюел Макрон. В речта си заедно с германския канцлер Олаф Шолц на съвместна пресконференция Макрон заяви, че двете мощни икономики на Европейския съюз ще подкрепят създаването на общ спестовен продукт за блока, който да подпомогне финансирането на дългосрочни приоритети, като екологичния преход, изкуствения интелект, иновациите и отбраната. Двамата лидери искат Европейската комисия, изпълнителният орган на Европейския съюз, да представи оперативни предложения за секюритизацията през следващите месеци, каза той. Те също така са поискали от финансовите си министри да се стремят към общ надзор и хармонизиране на правилата за несъстоятелност. Сближаването между нас двамата е безпрецедентно, изтъкна Макрон в края на тридневното си държавно посещение в Германия. По думите му, то ще доведе до решителни, ускорени действия в сърцето на Европа. Европейските акции поевтиняха, а облигациите отстъпиха, следвайки спада на щатските държавни ценни книжа през нощта, след слаби търгове на дълг и ястребови забележки от страна на говорител на Федералния резерв. Европейският стокс 600 се понижи с 0,4% при отварянето на борсата, а фьючерсите сочат подобен спад и на Уолл Стрийт. Доходността на германските 10-годишни облигации се доближава до най-високата си стойност от ноември насам преди данните за инфлацията в страната. Разпродажбата на австралийския дълг се задълбочава, след като данните за инфлацията надхвърля прогнозите, а доходността на японските бенчмаркове достига най-високата си стойност от 2011 година насам. Пазарите усещат последиците от тежката американска сесия, след като слабото търсене на долара, устойчивите данни за потребителското доверие и ястребовите изказвания на Централната банка подхранват очакванията, че лихвените проценти ще останат по-високи за по-дълго време. В Европа инвеститорите ще следят данните за инфлацията в Германия тази сутрин, а в края на седмицата на фокус е ръстът на цените в Съединените щати. След като във вторник скочи с 9 базисни точки, доходността на 10-годишните държавни ценни книжа се повиши до 4,57%. Министерски съвет решава днес за участието на военни кораби в операцията на противоминната група в Черно море. Предварителният дневен ред на правителството предвижда днес министрите да разрешат участието на военни кораби и военнослужащи в операцията на противоминната военноморска група в Черно море. Организацията беше създадена през януари от България, Румъния и Турция. Кораби на трите страни ще работят по отстраняване на минни заплахи в териториалните си води, както и изключителните икономически зони. Целта е да се осигури безопасността на морските пътища след началото на руската агресия срещу Украина. Очаква се и кабинетът да отпусне допълнително средства по бюджетите на две министерства, на културата и на правосъдието. Платил заплата на звездата Килиан Мбапе за месец април. Освен това, шампионът на Франция не е превел и специална премия на капитана на националния тим на петлите за месец февруари. Това е решение на клуба поради факта, че Мбапе отказа да подпише нов договор с ПСЖ, напуска клуба през лятото и се очаква в следващите дни да бъде представен като нов футболист на Реал Мадрид.
Клубът се позовава на факта, че Мбапе е изиграл само 11 от последните 21 мача на тима от столицата. Според журналиста Дамиен Дегор, ПСЖ по този начин опитва да спести сума от порядъка на 80 милиона евро, която дължи на нападателя. Вестник Екип твърди, че в момента адвокатите на клуба и тези на Мбапе оформят точно начина, по който футболистът ще напусне ПСЖ. Междувременно френският национал бе избран за най-добър футболист на Европа на церемонията по връчването на традиционните награди Globe Soccer в Сардиния. Мбапе изигра 48 мача във всички турнири, като отбеляза 44 гола и направи 10 асистенции. Това беше по-важното до този час. Останете с програмата на Bloomberg TV България.